Здравейте, казвам се Иво Банков, набираме се на стрелбищен комплекс Радомир. Както знаете, получих уникална система от Knockpix и сега е време да я тестваме. Оптиката е Zero Compromise Optic от 8 до 40, компресор Svemco, цевта е Bixenandi, шумата е A-тип 250 грейна, шасито е GRS, MDT нивелир, имаме шпур монтаж, двунога на Atlas, супресор Svemco, Knockpix Ricoh S75 за максимално далечни дистанции. Ще го пробваме на 1500 метра като за начало. Ще ви покажа как трябва да измерим височината центъра на цевта и центъра на оптиката посредством шублер. Мериме разстоянието от болта до оптиката, външните размери. След това мериме индивидуалните размери на оптиката и на болта. Вадиме наполовина, за да видим къде е точния диаметър. Малко математика и намираме точното разстояние от центъра на цевта до центъра на оптиката. Перфектно, а сега ще направим прострелка, ще направим профил. Точно така. За целта, за да сложим блазеров монтаж, сме използвали специален адаптор за Ricoh S75 към блазеровия монтаж. При него интересното беше, че може да се слага на колкото искам лични блазера, понеже имаше някакъв механизъм, казахте. Точно така. Значи може да го слагаме на колкото си искаме блазери, заради иномаунт монтажа, който е динамометричен. Тоест може да го сваляме и качваме на колкото искаме различни блазера, прострелката си застава. Няма да се промени. Точно така. Значи може да имаме 10 блазера, да си го слагаме на 10 едновременно. За монтажа на Ricoh сме използвали монтаж на иномаунт, който е динамометричен и сега ще ви покажа как действа. Слагаме първо дясната страна да легнат тези две окръжности, две ябълки да ги наречеме на цевта хубаво. Затваряме, дърпаме тези тумблерчета навънка и прещракваме, докато динамометричният механизъм не почне да щрака така. За да спестиме малко неприятни моменти, бутаме напред тумблерчетата и те се въртат спокойно, без да нарушават стегнатостта на самия монтаж. Оръжието е готово. В момента сме направили хладната прострелка. Сложили сме куршумите Hornady 250 A-тип. Температурата е 13 градуса. Монтирали сме Svemco супресора и в момента ще направим прострелка на 100 метра, за да видим какви ще бъдат резултатите. Колеги, само да припомниме, на дневна светлина стреляме по дневни мишени. Няма топла мишена, няма нищо. Попадението, както виждате, перфектен център. Тук са 3 изстрела вътре в него с термален прицел. Ricoh S75 няма друг такъв уред.